доцент Григоров, той ще изнесе доклада, който трябваше да бъде изнесен от доцент Красен Стефанов. Представяме на проекта Шерпек, споделяме учебни ресурси и мнения. Накратко, проекта Шерпек е също по проекта по програмата ICT, подобен проект на вас. Най-трябва към доцент Александър Григоров и ще представя проекта Шерпек, споделяме на учебни ресурси и мнения. Доцент Красен Стефанов може да бъде. Няколко думи начало за цифрови библиотеки. Значи съдържанието на цифровите библиотеки, които там е наименованието, достъпът е на компютър. Обектите могат да се съхраняват или локално, или тук да се достъпват по мрежата и те се каталогизират с подходящо информация на имената данни и се поддържат различни стандарти за основание на информация на библиотеки, какъв е стандарта ORIFTMH. Основните функции на цифровите библиотеки е събиране и програми на цифрови колекции, предоставяне достъп до световни произведения, споделяне на цифрови учебни материали, увеличаване възнен на видимостта, витрина на резултати на продукти и най-вече бързо и изчерпателно търсене. Вече спомнахме, цифровите библиотеки се използват метаданни. Това са данни за данните и те описват различни характеристики на обектите, съхранявани в цифровата библиотека. Метаданни се използват за каталогизиране и също съдържат онтологии за класифициране на обектите. Значи, какви цифрови библиотеки имат нужда учители? Значи, на този въпрос, това е изследване, беше направено по проекта Шерпек, и това изследване беше направено от участници на семинари, проведено през 2010 година у нас и в още 5 страни в Европа. Значи основното въпросът е какви пречки срещате, когато търсите цифрови материали. Повечето цифрови ресурси, те нямат описание. И трябва самия ресурс да се отвори и да се разгледа файла, за да се реши дали ресурсът е полезен. Друг проблем е, че информацията не е добре класифицирана, и понякога трябва да се види целият материал, за да разбере учителя, примерно, дали може да използва този ресурс в неговия конкретен случай. Също имаше въпроси за социални мрежи и защото са имате професионални функции. И какви са очакванията на учителя? Значи на въпроса, бихте ли желали да работите онлайн с колеги за решаването на проблеми, които ви интересуват, отговорът е да, 94%. На друг въпрос, бихте ли желали вашата мрежа да бъде основа с разгледане на ресурси и коментари, отговорът е да, е 88%, а не 12%. И в отговор на тези очаквания всъщност е проектът Шерпек, който искам да ви представя тук. Значи, Шерпек името идва от Sharing Digital Resources,
in the teaching education community. Тоест, поделяме цифрови ресурси в общността на образованието на учителя. Значи, самата система, която е разработена в този проект, е на този адрес, http://share.tech.eu. А този проект е програмата и Content Plus. И това е адреса на самия проект. Значи проектът е завършен успешно миналата година. И всъщност се ви показвам резултати от него. Значи какви са целите на проекта Шерпе? Да се създаде портал с високо ниво на бизнес, да имаме персонализиран достъп, да имаме достъп до съдържание за обучение на учители и да имаме мултикултурно и мултиезиково общество в този портал. Значи, каква е архитектурата на системата? Значи, в центъра, виждате тук, това е централното хранилище или централната библиотека. Значи там се пазят всъщност метаданните за ресурсите, които са налични в системата. За целта, тук имаме хранилища на партньори на системата, това е използване в мрежните хранилища и метаданните от тези хранилища с помощта на конвертер на метаданни се събират и се пренасят в централното хранилище. Основната част на системата, това е портала, той комуникира и използва централното хранилище. Потребителят работи с портала, а портала предоставя, има възможности, той за потребителски модели, адаптивен интерфейс и услуги за търсене и навигация. Значи в хранилището, централното хранилище, се използва общ модел на метаданни. Те на английски е Common Metadata Model. Тоест, метаданните в централното хранилище се съхраняват в този формат. Този формат е базиран на Learning Object Metadata, но освен което е разширен, и то е разширено до педагогическите характеристики на електронното съдържание. Също в разширението влизат и елементи от онтологията. Значи в проекта е разработена и онтология, TEO. TEO е съкращение от Teacher Education Ontology. Значи тя съдържа педагогическа характеристика и се използва за класификация на съдържанието. Също представя профили и компетенции на родителите. Важна характеристика на онтологията, че имаме много етичност и мултикултурност. Също имаме иерархични и да, тя да бъде възможност за иерархично и динамично търсене. Значи, ето ви пример. Те е от онтологията. Един основен клон, това е нови черия, това ще бъде на знанията, където имаме различните науки. Примерно медицината и анатомията, това
на Вербан. Как се постига многоетичността? Многоетичността става като понятията. Те са преведени на различни езици. Ето ви понятието в медицина. Значи понятието, основното понятие, те са български. На български, това се равали на медицина, в Ирландия медицин, а на казански е медицина. Така, но на всички понятия са преведени на всичките езици. Тъй като има различия между културата на такъв, някои понятия няма точно съответствие между понятията на в различните култури. Ето ви една мултикултурна метология. Значи тук имаме възли. Там, където е със синьо, е култура А, там, където е със червено, е култура Б. И всъщност тук имаме една мултикултурна култура Б, тук е друга мултикултурна култура А, и това е обобщената мултикултурна метология. Значи системата, какви предвидите представят, педагогически характеристики на културата време, има адаптивност според педагогическия профил, също има възможност за даване на лайки и коментари на културата време. Каква е адаптивната архитектура? Значи в основата имаме потребителски модел, където имаме косвени предпочитания, явни предпочитания. Явните, които ви сме посочил, косвените, те са зависимост от какви ресурси е гледал и какви действия е извършил. И също пак и самото поведение на потребителите. Също имаме система за препоръки, за кастомизиране на интерфейса, за филтриране и ранкиране и сортиране. Основните адаптивни възможности в Ратна Шерта са адаптация на потребителски интерфейс, това е на базата на явно зададено изчакане на потребителите, адаптиране на показването на резултатите. Използва се явно просто на задание за прещане и също третия елемент на адаптивност е системата за препоръчване и тя е за ресурси и за дейности, свързани с социалната мрежа. Настройването на интерфейса, това са явното предпочитание на потребителя, реализиран като множество функции, като персонален профил, настройване на първа страница на потребителя, даване на предпочитание и също изпълването на многоезиков интерфейс към система. Моделът или профил на потребителя се състои от две части. Статични данни са динамични данни. Статични данни са такива като работа, ниво на преподаване в българското образование, език, култура и така нататък. А динамичните данни са какви оценки, какви анотации дава учените, заявки, също история на действието на учителя в правил. И профилът също е свързан тясно с метологията,
Това е. От вас е търсене. Имаме няколко нива. Можем да работим без продуктивност. Най-бързо резултатът, примерно в търсене, показва както е формиран. Основната активност, това е на базата на метрики, с които се измерва всеки резултат, отколко отговаря на нуждите, и пълна активност, използва се интересите, предпочитанията и историята на потребителя. Във връзка с препоръките се подаря вътрешна база на интерфейса и имаме система за препоръчване, базирана на динамичната част на профила на потребителя и използване и оказване препоръчване на важни ресурси. Също имаме система за системна близост между потребителя. И адаптивна система за препоръчване може да препоръча подобни документи, намира подобни документи чрез анализа на близостта между ефектните методани и препоръчване документи препоръчва ресурси на базата на близост между ресурсите и методаните на потребителя. Няколко думи за алгоритъма за търсене. Значи използва се машина за търсене SOLAR. Използва се заявки в вид на лусин. Значи при търсенето се използва семантично разширяване на заявките. И при резултатите може да се увеличи рейтингът на някои намерени ресурси. Значи какво е семантичното разширяване на заявките и какви стъпки имаме в тази насока? Значи първо заявката се навигира и се взема профила на потребителя. След това заявката се разширява семантично, като по-висока оценка на ресурсите се дава на тези, които отговарят на профила на потребителя. Тоест, потребителя е коменетни интереси и ресурсите, които отговарят на тези интереси, те тяхната оценка става по-висока. Второ, допълва се с ресурси, свързани с класовете на онтологията и тема. Примерно, ако търсим ресурс в областта на медицината, заявката ще се разшири и да търси и за подклоновете на медицината, примерно на анатомия, кардиография и така. Това ще ми даде ресурси, които падат в класификацията към подклоновете на тази класовете. И трето, допълва се с имена на тела на всички езици. Тоест, ако търсим биология на български, тя ще ви се допълни заявката с всички преводи на биология на това поне. Освен това, системата използва за получаване също и на най-гледаните ресурси, свързани с профила на потребителя. Ето така изглежда портала. Имаме и основни действия. Вземи, ползвай, дай. Ползвай, това е най-простото. Ползване на системата.
времена имаме един сценарий, учител по биология, търси материали, свързани с темата и системи. Значи той ги избира сами, няма нужда да се инвестира да влиза и се появява така на търсене. И той търси примерно биология и се появява списък на ресурс. Забележете, той търси на български, интерфейса на български, появяват се резултати, ресурси, които са на английски и на други език. Тук в дясно имаме различни решения, може да структурираме, структурираме. Също може да структурираме по език, може да избираме език на английски, ресурси, да структурираме. Това е кратка информация, която се показва за ресурсите, за забавяне на ресурсите. Примерно тръмнело, ако има кратко описание, рейтинг и така нататък. Но, натиснем Show More, можем да получим детайлна информация за ресурсите, където всъщност това се част от метаданните за ресурс. Тук имаме и адрес на ресурса, едно е мин, и там можем да видим самия ресурс. Да го обистете. Значи самите ресурси, те не се падат в отделно с ресурсите, а или в хранилищата, партньорите или в хранилищата, или някъде в интернет. Имаме възможност за да дадем рейтинг на ресурса. Тук имаме препоръки, какви други ресурси може да видим и така нататък. Тук може да споделим това ресурс от различните социални мрежи. Тъй като времето напредна и нося много примери, които мога да ви дам. Но благодаря за вниманието. Благодаря на Сашо. Аз още веднъж искам да допълня и за идеята за живата лаборатория и възможността за споделяне. Този подход, тези инструменти могат да се използват и в друга област. Днес не нужно да бъде само за възможността на ресурси за учители. Така че, примерно, може да се получи повече някои от инструментите да се подвижат в двете системи, които да свидетелят между едно и друго. Това е част от целта на и поне моята цел да. Въпросът да се ждаем и да търсим решения. Въпроси към Сашо. Така, нашия ние използваме common method и model. А при равнилището, където няма такъв, нито има и преобразуване. Примерно да преобразуване. Добре. Ето вече въпросите да се получават. Да отделяме още някои. Предлага, че обучение на учители се използва и сега, и сега нищо, че друг не чукове. Подаваме като информация този сайт, така не сме намират разни неща за себе си и споделят. Благодаря, Сашо.